Той си гаси. Коста, хора, с тя игра. Аз малко фрапс отворил да ако обичаш. Не мога! С моя приятел Нико. Или как се Абе, казва? казвай ми, не ми казва истинското име. Елстис. Заплак. Добре, аз Елстис, айде. В този сървър ние играем на GameOS и той снима с фрапс, както и аз. Арбе, и... Чупи тази къпа на врата. Ай, ти майка. Нищо няма да чупиш, защото ще щупа главата. И да чупя аз нищо не става. Не ми дреби. Искам тишко да му добави в този сървър. Много интересно. Така, аз съм ви показал сървъра, много е скучен. Поне за мен е скучен. Даже не знам защо ще снимам така, то някакво да снима. Защото винаги тук си на креатив 100%. Да, и някакво да се прави ми. Дини, тук има... Мога ли чупя дината? Не можеш. И стига си тъпка нещата, бе. Затваряй си, кюфтенци. Това са картофи. Ето 4 картофа, ето ти. Добре, кажи всичко да му добави, ще играем всички. Ма той не е в скайпа, бе. Знам, просто когато можеш да му добави... Пък и много ставаме. Айде, човек. Ще снимам с вас. Please. Какво да направя? Айде, моля ца. Нали си ми приятел? Нали си ми приятел, бате? Чай, това е капанче ли, бе? И то пък много скучно е. Това е капан ли, наистина? Де я знам, красо каза, че се е направил някакъв капан. И както и да е. От това си го оставя тук. Аз стоям на върха на къщата и ще правим нещо. Не можеш да направиш нищо. Не, говоря, че стоям на върха на къщата, говоря. Това тичко ли го направи? Не, това е от Красо. Басейн? Да, скачва. Така, напишете в коментарите, ако, например, ви харесва в този сървър. И на мен също напишете, защото я ще го кажа това нещо. Защото, също казвам на мене, тук Стига си чало, бе. много не ми харесва. Защото много скучно става, по-точно. За ком е този диамант, бе? Диаманти само за мене, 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 диаманти. Само за тебе, пък ги пускаш диаманти. Ами все пак сме на креатив, само диаманти, има тук диаманти. Напишите ми, ако ви е интересно, ако ви е интересен този. Диаманти. Да знам да правя ли поредици, защото на мен не е за мен, правя го за вас. Послушайте ме мен, пишете му дали да играе някакви други игри. Да, други игри на сега пък ще играя. Например, защото аз скоро ще играя Walking Dead, Far Cry 3 за сега правя епизоди, още съм ги качил обаче. Правя също и на... Скоро ще правя и на Mortal Kombat, такива неща. Да. То сме... О, джамче, джамп мап. Бате, много хубаво. Гадното е, че не съм скупена игра и не мога да влизам в премиум сървъри. И аз пък съм... Не мога да влизам в моя сървър, защото съм на руте. Това ми е гадното. Това ми е много гадното. Това вашето ли е, между другото, Нико? Това вашето ли е? Кое бе? Ева. Защото виждам, че е във вашата територия. Да, това е къщата на Теодор. Той каза, че само ще се направи къща. Баме. Човек нямаше само за 5 минути и изведнъж гледам тази къща. Вчера нямаше само за 5 минути и изведнъж гледам къща. Теодор си остава нещата отворени. Браво. Даже нищо не е слагал. Аз добре, че му направих тук те слуград. Беше много грозно. Ма то тук дори ни клеймбо е. Напишете ми, ако например ви харесва. Да знам дали да правя поредица. И пишете и на мен дали, ако сте съгласни, тежко да ме добави в техния сървър. Лътни е! Добре. Да напия. Може да се биме? Аз бях Юстис, вие бяхте моите легалници. До скоро и чао! Аз все още малко ще позаписвам, за да може да те побия малко, да те поразбия, да чупя малко.
което нищо няма Ти стане. нищо не можеш да чупиш, бе. Да, знам, не мога да чупя. Това е риболовната къщичка на Красо. Я? Да, а пък ето аз е моята тук. Ето аз. Къде? Чакай, Тук е. не мога да вира е. Добре, ето ти е. Ето тук видите риба, така ли? Тук имам чест с захранки, гледай какво става, гледайте. Бе, това е год. Виж сега, гледайте. Чай. Значи, взимам една въдица от тук. И ето хвърлям захранка. Оп. Тук ли знаеш? Вчера така овяхме риба, много ми кълве, дръпни са. Ще ми изплашиш рибата. Добре, чай сега да го махна. Само да изловя една риба и ще спирам видеото вече. Да ловя той рибата. Нещо ми беше клъвно, и аз го изтървах. Моля на водица. Не. И ще мога да хвана нищо. Аз ще взема аз една Чиста водица. рибка. Аз ще взема аз една водица. На мен също ми се лови риба. Не мога да намеря нито една водица, азе. Аре, водицо. А човек, какво добре ще знаеш като да играеш първо няколко месеца, например 5 или една година на една игра и после да я смениш. Аз си знам, бе, човек. Ще превъртя една игра и после правя другата. Чай, нещо идва. Нищо не хвана. Чакай, аз ще ловя То заради фрапса ми бъгва, аз забравя да го изключа. На мен не ми бъгва. Махни се от моята колипка, бе. Чай малко е. Чао. Че взима някоя друга колипка, е. Само да хвана една поклетна риба, бе. То вярвам, че в момента качвам клип, бе. Той затова ми бъгва. Добре, бах ти рибата. Не иска да куба. Я да видя клипа на колко процента е 58. 50 минути още. Така. Клубни е, бате! Ох, То сме клубна! изтървах я. Ай, промениш да клубни! Май не са, бе. Малко ще покоментирам по другия клип. Кажете дали легендата за този съм Херобрайн дали е истинска. Защото днеска ми се случи едно много странно нещо. Отивам да копая в мината си и се връщам намерих пътя чак след 50 минути. Хвана една риба, майка му. Балон, да. И се връщам след 50 минути и гледам половината ми къща и няма. Кажете ми, вярна ли е или... Ами просто може някакъв играч да знае някакъв хак, който да ти лови риба. Няма играч, аз игра самостоятелна игра. Да. Крипър сигурно е бъмнал. Как ми крипър на земята, нали щеш да е също издълбана. Пък то нямаше части от къщата. Бат, да не си стегнал някакъв мод без да искаш, мод. Какъв мод, бе? Аз съм си стеглил само Майнкрафт, бе. Фрапс имата. Друго нищо. Добре, хора, аз ще приключвам видеото. До скоро!